Но. Аха, пак имаме зрител на телефона. Ало, здравейте, чуваме ви. Добър ден. Добър ден. Здравявам и двама ви. Имам един въпрос. Много моля господин Станчев да каже за Национален фронт за спасение на България. Много хора ще гласуват за него. Национален фронт и по-точно... Име на лидер по-точно да ви интересува? Ами, Валери Симеонов или Станчо... Данчо, какъв беше, забравих. Не им знам. Примерно Валери Симеонов. Добре. Благодаря. Нали я знаеш за тази? Преди това искам да кажа, че протестиращите народа от улиците, доколкото знам, имат партия, която да ги представи в изборите. Така казаха, да. Това ще е точна ситуация за регулиране, като Корожия в парламента да бъде. Освен улицата, и те трябва да влезат вътре в парламента. Смешно, но като Кароджии сме. Да, би трябвало. А за Валерия... за Националния фронт за спасение на България. Там нещата са на адекватно ниво. Морално и поставяне задачи. Но хората в управлението на тази партия са на такава възраст, която повече събичност има в тях. Сред младите и млади да отиват в управлението, ръководството едно на пожелание. Тази партия. Добре. Да. Пак имаш иначе зрител. Иначе ще си остане пак само на приказки тази партия. Добре. Имаш зрител на телефона. Ало, здравейте, чуваме ви. Ало, да, Христос, да. Воскрес. Воистина Воскрес. Е. Поздрав за госта, който ви гостува. Искам да попитам, тъй като се занимава с астрология, трябва ли да разбирам, че детенце, което се е родило на тази дата, например на днешна дата, да. Какво ми отговаря, какво ми предвещава звездите, и на една 85-90 годишна жена, която също е на този ден родения и същата зодия? Да, благодаря, разбрах. Разбрах ви въпроса, да. Благодаря. Да. Само че то, нали, различни години, по различен начин сега, са... Всеки... важно е, разбира се, коя дата си е роден, в колко часа и секундата и деня дори. Също казвам. Да, естествено, деня също носи. Името също носи, но разликата в годините и дори двама, трима и повече да са родени на една дата, има разлика в нивото на еволюционно развитие. Има лична, родова, национална карма, който носи съответния човек, роден на тази дата. Така че различни хора според кармичните си задачи се раждат в различно време. А да те попитам спрямо звездите, аз нали съвсем елементарно... Така че в този смисъл е пак вид незнание или спекулация, когато се казва роден е в един... на една дата пък не си приличат. Има много неща, които обословяват еволюционното развитие на човека. А нали всяка година звездите на тази дата никога не са еднакви? Не, не стоят, разби, да. Именно, и това именно, също има именно, значение. Да, добре. Да. И още нещо да попитам, докато няма обаждане. Ти каза, че има значение и буквата на името, името от колко букви като нумерология има значение пътя на човека спрямо името. Ето, да речем, ти си Иван. Какво значение има? Как ги броиш? Аз съм Иван, роден на Василев ден, на 1 януари. Ай, Васил, не са те кръстили, Васил. Васил Василев значи царствен. Така. Но съм кръстен Иван на дядо ми и Свети Иван празника е съвсем близко, така че... Да, след няколко дни. Съвсем нормално да нося и такова име, където са ми го дали родителите. Всяка буква... Да. Има числена стойност. Примерно, буквата И е номер 10. Няма 10, има 9 числа. Аз реших като в азбуката, нали? Абвгд, извинявай. Ще дам пример с моето. Да. Името Иван Дойчев Станчев, числената му стойност прави 22. Да. Више
материално число, царско число, енергийно число. Вътрешното ми число, действеният стремеж е 11. Више също духовно число. Да. Подсъзнателният стремеж пък е двойка. Общуване с хора, съюзи, сдружение и семейство. Ох, и това ли има значение? Много са силни енергетиките при тая конфигурация. Да пуснем ли зрител? Чакай, извинявай. Ало, здравейте, чуваме ви. Здравейте, Ангел Чулков се казвам. Да. Искам да питам, господин Станчев, така, за моето име и за моята година. Просто е така профилактично. Казвам се Ангел Чулков и съм роден на 20 май 1978 година. Може ли нещо в основа на тази информация да ми каже? Нещо. Може, но е дълго и широко. Може би само за 20 май. На... На мен ми отказа за името, каза, трябва да изчислявам. Да, и да... имам много работа. А 20 май е... Достатъчно, че си ангел. На коя дата каза ангел? 20 май. 20 май, 78. Света Елена и Свети Константин те покровителстват. Да? А 20 май каква зодия? Това е още е Телец. Телец. Да. Трябва да проявяваш или проявяваш по-скоро интерес към езиците, към говореното, към знанията. В известен смисъл си повърхностен, особено в личните отношения. Обичай повече хората и обърни внимание на древнобългарския празник Пеперуда, който се провежда на 21 май. Ага. Ще ти кажа някои неща. Ах, още един зрител на телефона. Това беше лошо, защото сега всеки ще почне да те пита. Ало, здравейте! Добър ден! Здравейте, Роби! Аз съм вашата представителка на вашето предаване. Благодаря. Много ви моля, госта ви е много интересен. Поздрави за него. Благодаря. Много еродиран, натекан. Моля ви, поканете го още веднъж. Моля ви. Благодаря ви, да. Поканете го, госта е много интересен, натекан. Добре, ще... Още веднъж, нямаме време днес. Да, хубав ден ви желаем. Има разон в това покрай. Някакви събития... Да държим връзка с тебе и да ми помогнеш, за да можем така да говорим. Ами ние не сме говорили за бъдещето на България и света все още. Кажи, защото остават много малко. Съвсем накратко, може би, в друго предаване, както се прецени. Да. Българите в чужбина да се завръщат. Защо то? Плутон на промените навлиза в Водолей 24-25 година. Е много време до тогава. И тръгват земни, климатични и всякакви... катаклизми? Да. Уау. Така че, както преди някой друга година вулкана в Исландия избухна... Да. И се блокираха... Ай, искаш да кажеш, че тук ще бъдем полетите добре... Полетите навсякъде. Да си идват при нас. Да се прибират, защото в... след 24-5 година... света ще е застрашен, ще се заливат пространства. България ще е по-малко засегната в това отношение. Най-после ние в центъра на нещо добро да сме. И момент. Уран навлиза 17-18 година в Телец и е в добра конфигурация за народа, за държавата. Значи след 4 тогава години. Тогава ще дойде управление, което ще... Истината и много хора и политици ще бъдат в затвора. Но ще се... Стабилизира, може би. Ще се отприщи творческия потенциал на българина. Такова ще е управлението. След 4 години? Да. Скоро. И ако не стане, ще черпа целият български народ. За следващите избори ни подготвяш, може би тогава всичко ще бъде наред. Уран навлиза в Телец и това благоприятства народа, да. Да, и аз запомних какво казваш. Всъщност, нека да пуснем, да прозвучи малко с пожелание за хубав ден, за успешни дни, за успешно бъдеще. Една друга песен и дървесата ги боли. Хоровото изпълнение. Да. Да. Много красиво изпълнение. Текстът е твой. Ако искаш да споменеш за композитора, за... И тя дори да звучи като фон. Композитор е маестро Никола Вълчанов. Хората в Фейсбук я възприеха като реквием за загиналите в Фукушима. И в тая връзка, че климатичните световни промени
след 24-та и 5-та година за света е пак аналог с съдържанието на песента. Нека да чуем песента и да знаем, че дървесата ги боли. Българите в чужбина да се прибират. Добре. Ги боли. Аз предлагам да звучи като фон и още няколко думи само. Значи ти казваш... Зрите. Не, към края на предаването вече последни думи. Да запомним това само, че и 17-та година ще се оправят нещата. Ще тръгнат. Да, българите от чужбина да си идват. Да се идват. Тук също ще дойде управление... да растика нещата. И тези години сега ще има хора. Ще твърд, обеща ще политици в затвора. Да. Обещаваш? Да. И... ух, че ми харесва. Да, и нататък. И ще се много разкрият много подли... И пари имащи, да. Сатурн действа в тая насока от няколко месеца насам стабилно. Но ти си оптимист. С това да завършим. Ми, че съм пред небето. Чист си пред небето. Благодаря ти, Иване. Благодаря, че имам българския народ, защото бъдещето до края на времената българите ще ги има и България. Добре. Надявам се, че скоро ще ми гостуваш отново. Ще пазя този запис, за да видим докъде и как наистина има съвпадение. А вие продължавайте да гледате. Ще ми бъде приятно, ако сте с мен всеки делничен ден. А обещавам ви интересни личности, интересни теми, определено по-различни при мен, защото утре ще ми гостува една невероятна фолклористка, диригент, педагог Катерина Катя. Всъщност тя е Катя Барулова, която има своята фолклорна група Катена с висок професионализъм. Заедно с нея ще бъде една от нейните ученички, която е започнала при Гуна Иванова. Става дума за Мария Генова от Копривщица, прекрасна народна певица. Те двете ще ни попеят и ще ни разкажат за новия си проект «Фолклор и джаз» с един френски джазов състав, трио. Вече репетират, скоро ще се изявяват, но бъдете, за да чуете красотата и силата на българския фолклор и какво да очакваме от тях. Аз съм Роси Русева, обичам ви и ви очаквам и утре. Бъдете с мен всеки ден, интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден. Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден.